Румтур на моята стая. Почвам с гардероб, целя с стикери, тук работи, боксови, кръчето колони, касички, легота. Ете, тази спума имаше шапка, а сега няма, защото я продадах. PlayStation, който не знам как е жив, телевизор, един заек, малко сено, за всеки случай, той джага, той мечка, той кисело мляко, за всеки случай, той един парфюм. Тук имаме развалено лавабер от 2023. Ето го на тук предето. Легото няма го снимам, че прилича на кочина. Герланд от Коледен от 2023 година. Никога няма го сваля. Бай, последвай ма тук в YouTube, в Facebook